Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Следобедните часове, главно над планинските райони, ще има по-значителни увеличения на облачността, но само на изолирани места ще превали краткотрайно. Максималните температури ще са между 31 и 36, като почти без промяна ще останат и утре. Денят ще започне със слънце, но след обяд в западната половина от страната ще превали и прегърми в отделни райони и по-интензивно, докато на изток през целия ден ще е слънчево, вятърът ще е доумерен от изток-юго-изток. По Черноморието ще бъде предимно слънчево, след обяд с временни увеличения на облачността, но ще остане без валежи и ще духа доумерен вятър от изток-юго-изток. Максималните температури ще са между 29 и 31 градуса, а температурата на морската вода е около 26. След обяд над планините в Западна България ще има краткотрайни, временно интензивни валежи и гръмотевици и ще духа умерен северо-източен вятър. На много места и в западната половина на Балканите ще има валежи, докато на изток ще бъде предимно слънчево и по-топло от обичайното. У нас през следващите дни предстои понижение на температурите, по-чувствително през втората половина на седмицата. Във вторник и сряда краткотрайни валежи ще има на места, главно в следобедните часове в западната половина от страната, а в четвъртък и петък ще вали на повече места в цялата страна. Такава е прогнозата за времето. Хубава неделя!